По-високите цени на горивата, с които се сблъскваме от доста време насам, карат все повече хора да измислят различни варианти, за да пътуват по-евтино. В следващия репортаж има кола, която върви с вода, олио, нафта и още нещо. Иван Иванов от монтанското село Мадан от 5 години експериментира с алтернативни горива, с които кара автомобила си. Той купува употребявано олио и го преработва по специален начин с старата пералня. Първо олио трябва да се прецени. И след това го сипвам тук, като се преработи вече, оставям го да се утаи. Отдолу се отделят вече тия вредните неща, които са глицерини, лепливи вещества, които пречат. От няколко месеца обаче, освен с олио, изпробва и нова смесва, в която слага Олио и нафта. И още нещо. В бутилка Иван налива 2/3 от горивната смес, която предварително е приготвил, и след това добавя 1/3 чешмяна вода. Едно от предимството на новото гориво е, че не е взривоопасно. Фактически го потопяваме тук, в сместа. Ето. Пръщи, не се пали. А в автомобила работи. За пътуване на дълго разстояние обаче мъжът се нуждае от допълнителни подобрения в колата. Това устройство, което предстои да го направя, трябва да извърши тая работа, която в момента. За да демонстрира, че горивото работи, Иван свързва сместа от пластмасовата бутилка към горивната система на автомобила. Алтернативното гориво, което е изработил, му излиза 50% по-евтино, отколкото дизела на бензиностанциите. За новините на Нова от Монтана, Биляна Борисова.